Ето го Самунката. Самунка, гледай на тук малко. Самунка. Ето, уважаеми зрители, Самунката се намира на стадион Георги Бенковски пред 10 000 зрители. Ето, София Запад опъват транспаранта. Тук, да, ето, ушевите. Чакай да ги снимаме. Ушевите. Осветления чак има този стадион вече. Сега се обрата камера си. Как да е такова да снимам към това? Как да го обърне? Не е тук. Не. Ето сега Самунката. Кристияна Тривулева се намира на стадион Георги Бенковски. Бащата е от трибуните. Ето, снимам го оттатък. Ето го, скача. Ето. Снимам. Чакай да ги видим, уния кои са да ги по магистралата да ги. Чакай да ги заснемам. По магистралата. Много публика. Айде, Теди, разпевай. Марио на барабана. Теди. Къде е Теди, бе? Чакай да видим там долу, да. Светослав Вуцов ще го взимаме ли, братя? И оня други от Славия. Как му беше името? Още? Крило десно. Значи ставаме машини, мои шампиони тази година. И до Муса да го духа тази година, шампиони Левски София. 10 точки са наваксат. Не знам. Ето Венци Иванов, ето моят приятел, как го заснимам. Венци Иванов от Люлин 6. ЖК Люлин, Венци Иванов. Винаги готов. Венци! Люлин е насекъде, Люлин Бойс, Бари. Бари го няма то на работа, охрана. Бари със синята коса го няма, че да му звъннеме. Венци! Къде е Бари, бе? От Люлин. Бари от Люлин, нема ли го? Ето и момчетата от Люлин, всичко е Люлин тук. Люлин и младост. Хаджи Димитър. Ето, Венци не дава обяснение. Венци! Къде си, бе? Къде си точно? Венци! Натам ли си? А там е много такова, бе. Ма там не се гледа, тук се гледа също. Вратите се гледа хубаво. Мини да тука.